Тонка, все скъпи имоти предлагаш, затова днес пътувам 30 минути от Пловдив, за да ви покажа две къщи с 2 декара двор и яко оранжерия вътре. Намираме се в село Виница, тук има и училище, и детска градина, хранителни магазини, всичко, което ви трябва. И сега искам да кажа нещо, ама е само за жените, мъжете са махнат. Махнахте ли се? Жени, под секрет ви казвам, световното свършва след няколко дни. Ако в момента вземете тая къща, мъжа ви няма да лежи по цял ден на дивана, лятото ще трябва да прави луди ремонти. Затова ще трябва да се свържете веднага с мен след края на видеото. И между другото, квалификациите за Шампионска лига започват, така че по най-бързия начин трябва да им намерите работа, иначе ще лежат наистина по цял ден на дивана. Ето ви едната къща. Това е едната спалня, огромна. Как се казваше за тия големите? Master bedroom. Ето е и другата спалня. Тя също е master bedroom. Имаме обърни назад, имаме преддверие и е тук едно килерче, уникално, където не знам какво може да се слагаш, ама е пълно вътре и направо ма страх да влизам, често ти казвам. Двора е огромен, ще ви пусна кадри така лекичко с дрон да ги видите, защото наистина не мога да го обиколим, 2 декара е наистина огромен. Бога ще помогна влезеш тук да ги разходиш хората и с тази къща, че има уси, врата пошърживат, не пък да си човека да се прави. Има септична яма, има ток, има питейна вода, ето примерно ако си един рибар е уникално, прибира се, чисти си рибата, режеш им главите, всичко е топ. Гараж, за 2 коли могат да се вкарат тук една за друга и това е. Ако имате интерес, казвам ви, свържете се с мен и мъжете ви няма да почиват на дивана това лято. Чао!